Хенри Форд е американски инженер и предприемач, основател на автомобилната корпорация Форд. Историята започва в Диърборн, Мичиган на 30 юли 1863 г., когато Хенри Форд се ражда. Той е първото от 6 деца на Уилям и Мери Форд. Учи в местното училище, където отрано показва интереса си към механиката. На 12 години прекарва почти цялото си свободно време в малка работилница, която е оборудвал сам. Конструира своя първи парен двигател на 15 години, а година по-късно напуска дома си и се премества в най-близкия голям град – Детройт, където започва да работи като чирак механик. Работи там в продължение на 3 години, след което се връща в Диърборн. През следващите няколко години Хенри Форд разделя времето си между поправка на парни двигатели, почасова работа в фабриките в Детройт и помощ в бащината ферма. През 1888 година се жени за Клара Брайан, която е израснала в съседство. Първите години от брака изхранва своето семейство, управлявайки дъскорезница. През 1891 година Хенри Форд става инженер в компанията на Едисън в Детройт. Справяйки се брилянтно с работата си, бързо се издига. Повишават го в главен инженер само 2 години след като започва да работи там, а това му дава достатъчно време и средства, за да се посвети на личните си експерименти по разработката на двигател с вътрешно горене. Кулминацията на неговите усилия идва през 1896 г., когато Хенри завършва своя първи автомобил, който нарекал квадроциклет. Първия си двигател Форд е конструирал върху дървена кухненска маса в дома си. Двигателят е с 2 цилиндъра и 4 конски сили. Именно него монтира върху леко метално шаси с 4 колела от велосипед. През 1899 г. Хенри Форд напуска компанията на Едисън и основава Детройтската автомобилна компания. Неговите партньори били нетърпеливи да пуснат автомобил на пазара, което ядосвало изобретателя. Той искал да усъвършенства модел, затова и напуснал компанията през 1902. Конструира няколко състезателни автомобила, като с един от тях даже успява да победи американския шампион Александър Уинтън. Малко по-късно, през 1903 г. основава Ford Motor Company и първата кола е сглобена само месец по-късно. Колата се нарича модел А и е задвижвана от двутактов двигател с 8 конски сили. С тримата си работници успявали да сглобят само по няколко коли на ден, защото целият труд се вършил на ръка с части закупени от други компании, което оскъпявало много крайния продукт. Форд искал да създаде по-евтина кола, която да е достъпна за работническата класа. Успял да осъществи мечтата си за създаването на надежден, ефективен и достъпен автомобил с модел T, който дебютира през октомври 1908. Този автомобил поставя началото на нова ера в транспорта. Лесно се управлявал по суровите пътища и лесно се поддържал. Форд модел T отбелязва светкавичен успех. Компанията започнала да получава повече поръчки, отколкото може да изпълни. Това го амбицира да създаде техники за масово производство, които революционизират американската индустрия. Той създава универсалните части за коли, да може, когато някоя част се счупи, просто да отидете и да си купите същата. Създава и движещата се поточна линия. Това ускорява процеса толкова много, че оригиналната цена от $1000 бива намалена на 375, а освен това вдига надниците на работниците си повече от двойно, което пък ги мотивирало да работят по-усърдно и да се задържат повече време на работа при него. Това превръща модел T в една от най-продаваните коли на всички времена, доминирайки дори повечето модерни марки автомобили. През 1919 г. Форд и синът му Едсел изкупуват всички акции на компанията и стават нейни пълноправни собственици. През септември 1945 изобретателят се оттегля от поста президент на компанията, а управлението поема неговият внук Хенри Форд II. През май следващата година Хенри Форд получава признание за своя огромен принос към автомобилната индустрия. Американският петролен институт го удостоява с златен медал за забележителен принос. На 7 април 1947 г. на 83 годишна възраст Хенри Форд умира в своя дом